Здравейте хора! Днес ще направим unboxing и кратко ревю на Apple AirPods. Много съм развълнуван, тъй че предлагам да преминаваме към ревюто. Днес ще разопаковаме Apple AirPods и предлагам да започваме, защото както винаги съм супер развълнуван. Това е кутийката отзад. Нека да ги отворим. Окей, нека само ги отворим така. Това е кутийката им и сега нека ги отворим. Тара! Имаме някакъв с неща, които го махаме. И те са под него! Яс! Хора, обожавам ги. Ето ги. Ей! Нека да им махнем това. It smells like plastic. I love it. Нека да ги оставим на страна. Това е charging cable, който е доста дълъг. Изглежда доста дълъг. Но нека да го приберем обратно. Ето ги самите AirPods. Това е кейсчето им. Този бутон тук е за свързване с телефони, които не са iPhone. Просто натискаш го и излиза като Bluetooth устройство. Fancy. Изглеждат много яко. И са магнетик. Вижте как светка тук бялата светлина. Това означава, че са готови за pairing, да се свързват с някое устройство. Ще ги затворим. И ще ви обясня малко повече за тях. AirPod-овете са one size fits all, което означава, че няма различни размери. Ако ви стават в ушите, ви стават. Ако не, просто сте unlucky. Не може да ползвате AirPods като хората, винаги ще ви падат от ушите. Лично на мен ми пасват точно AirPod-овете. И са ми адски удобни, защото Apple EarPods, които са с корд и идват със всеки iPhone, и тези ги пробвах и в магазина и са ми уникално удобни. Нека сега да ги свържем с телефонът ми, да пробваме. Ето ги. Connect. That's amazing. It's so easy. Тук може да видите батерията на AirPod-овете, а тук на кейсчето. Кейсчето също е нещо като зарядно. То се зарежда отдолу, ето тук с Lightning Cable, който е в комплекта. Или с който и друг да е Lightning Cable. И тук, това като не го искате, слайпвате наляво и ето тук може да видите колко процента ви е AirPod кейса и колко процента са ви AirPod-овете. А ако не сте с iPhone, единственото нещо, което трябва да направите е да цъкнете ето това бутонче, да го задържите и ще ви излезе в Bluetooth панела на телефона да се свържете с AirPod-овете. Когато почукнете два пъти слушалката, Siri се появява. Също двойното почукване може да бъде пауза на звука. На iOS 11 може да бъде променено за skip. W1 чипът в слушалките помага да разберат кога са в ушите ви. Когато махнете една от слушалките, музиката автоматично спира, а когато я сложите обратно, продължава. И двете слушалки имат микрофон, което означава, че може да говорите без да ви е нужен телефонът ви, което според мен е супер яко. Според Apple всяка слушалка издържа до 5 часа, а кълъвчето събира до 24 часа батерия, когато е напълно заредено. Ако оставите слушалките в кейса за 15 минути, получавате зареждане от сорта на 3 часа, което според мен е супер бързо. Като цяло според мен слушалките се заслужават 180 евро, което е около 360 лева в България. Не са за аудиофили, а просто за всеки човек, който харесва музика. И това беше от мен, хора. Надявам се клипчето да ви е харесало и надявам се да сте разбрали повече факти за Apple AirPods. Надявам се да е било aesthetically pleasing кадрите. И харесайте, абонирайте се. Peace!